Очакваше се, че войната ще свърши бързо, светкавична ще бъде, руснаците ще постигнат своето. Не, не се получи. Защо? Защото от войната се печели. Сега украинският дълг военния вече отива на 28 милиарда. Той нашия е повече, доколкото знам, без да сме воювали, но това за съпоставка. Второто, което прави впечатление, руснаците повикаха американски фирми банкови да им преструктурират вътрешния дълг. Стана известно по време на войната, че всъщност целият златен руски резерв се намира в Америка. Той не е ли блокиран или нещо подобно? Е, той е блокиран, да, но ако е блокиран, така, защо примерно сега в момента руснаците викат западни фирми, американски, не европейски, да им преструктурират вътрешния дълг? Въпрос на счетоводство. Точно въпрос на счетоводство, само че тези фирми ще забогатеят отново на гърба на руския народ и няма с 3-4 хиляди милиарда. Второто нещо. Лукашенко извика същите велики специалисти банкови да му бъдат съветници в правителството. Тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків. У них вони будуть сидіти в підвалах. Най-голямата българска общност обаче се намира в Южна Украина, Бесарабия і Одеска област. Не предполагах, че точно армията ще бъде най-миролюбивата тема тази вечер. Добър вечер на адмирал Емил Евтимов, началник на отбраната. Добър вечер. Преди войната в Украина започнахме редица мероприятия по повишена бдителност, по суша, въздух и земя, които търпяха своята динамика през цялата година, включително до настоящия момент. Мисии и операции зад граница, фокусване на Западните Балкани, запазване мира и стабилността. Основен. Ние сме основен контингент в операции на НАТО и Европейския съюз на Западните Балкани. След две седмици ще домакинстваме конференция на началниците на отбраната от Балканския регион, където продължаваме нашето сътрудничество в тази насока. Близо до населението. Наводнения, пожари, медицински евакуации. Що за армия не се говореше много в политическите кампании, освен във връзка с Украина? Аз мисля, че разбираем. На фона на пандемия, последствия от пандемията, проблеми с енергоносители, инфлация, поскъпване на живота, политическа криза. Едва ли посланията към избирателите, основните послания са по отношение на развитие на армията, но аз наистина вярвам в мъдростта на нашите политици. Следим програмите на политическите партии. Мисля, че добре е застъпена тематиката по отношение на развитието на армията. Искам да кажа, че от своя страна, от наша страна, от военната експертиза, се постарахме те да бъдат информирани. И в течение на годините с провеждането на стратегическия преглед, много подробен доклад към парламентарно представените партии миналата година на Консултативен съвет при президента, реално състояние на армията, с описани ясни приоритети, над 12 проекта, които залегнаха и в изпълнението на решението от предния парламент за инвестиционна план-програма. И в тази обстановка си позволявам да отправя един апел, нали, към нашите политици. Това е нашия продукт. Считаме, че е добър документ. Моля, подкрепете го, за да дадем вяра на мъжете и жените под пагон. Да продължават да изпълняват задълженията си в тази трудна и предизвикателна обстановка. Говорите за превъоръжаването, нали? Да, инвестиционната план програма за превъоръжаване. Сега, пред очите ни обаче въоръженията и тактиките се променят буквално всеки ден. Виждаме някакви чудеса стават по фронтовете в Украина. Готова ли е българската армия да защити българската национална сигурност? С това, което разполага. Всеки военен конфликт, Сирия, Нагорен Карабах, Украина, дава тласък в военното дело. Въпрос е колко бързо се реагира, колко бързо се адаптираме към тези условия. Дори с въоръжението и техниката, с което разполагаме, подкрепено от съвременни технологии по отношение на комуникация, наблюдение, целеоказване, целеразпределение, наблюдение, те имат своята ефективност. И затова дори и
призивите за помощ на Украина не са само за западни системи, ами за образци от съветско време. Те още са ефективни. Но трябва да признаем, че те са на прага на възможностите си. Развитието на нови системи, нови образци, въоръжение и техника наистина поставя големи изисквания към отбранителните способности и мисля, че върви в правилната настока. С това, което сме определили като необходимост. При подходящо финансиране, мисля, че ще продължим да бъдем адекватни. Вие споменахте Украина. Как се оценява българската помощ за Украина навън? Имам предвид това, което е гласувал парламента. Начетах и анализи, където като бруто сме на около 6-то място по принос към по военно-техническа помощ за Украина. На 6-то място? На 6-то място. По отношение, имаше и приказки и даже някакво подозрение, нали, че това, което предоставим е старо, може би не така ефективно, но трябва да ви кажа реакцията на колегите, с които работихме заедно по предоставянето на тази помощ. Те бяха учудени от качеството, от състоянието, от начина на поддържането на това, което сме предоставили. Ние показахме уважението си, отношението си към украинския народ с качеството, поддръжката на въоръжението и техниката, което сме предоставили. Това е външна оценка, нали? Това е външна оценка. Няма да ви питам от кого. Добре. Вие участвате в така наречения формат, обаче Рамштайн. Това е формата на страните, които подкрепят Украина. Те са 50, нали така? Повече от 50. Да. По-правилно да се каже военно-контактната група за помощ за Украина, да. Формата Рамштайн. Да, за да бъдем точни. Кой е най-големият урок, който вие научихте и който ще помогне реално на българската армия? Аз мисля, че народът го е казал. Помогни си сам, за да ти помогне Господ. И това има измерение, нали? Както в национален, така и в колективен мащаб. Ако Украина не беше в състояние да отблъсне и да удържи на агресията в първите дни на инвазията, сега трябва да говорим в, ми се струва, в тотално различен, нали, геополитически контекст. Но те издържаха. Слава Богу, ние не сме в такава ситуация да разчитаме само на себе си. И като казвам, помогни си сам, ние трябва да бъдем солидарен съюзник по отношение на развитие на отбранителни способности. Защото ако ние не развиваме наши способности, създаваме вакуум, създаваме допълнителен ангажимент на нашите съюзници. Не бива да бъдем вакуум по отношение на способности. И аз преди време казах, преди 2 години, че ние изоставаме в регионален мащаб. Ако гледаме държави, които са съвместими по население, по брутно вътрешен продукт, някакси не стоим добре. Но се върна на Рамштайн. Годините на относителен мир след края на студената война дадаха повод на държавите да не инвестират толкова систематично в отбранителни способности, в военновременни запаси, в мобилизационен ресурс. Изведнъж това се оказа като критично важно. Индустриален капацитет, логистика. Немислими са продължителни военни действия без индустриален капацитет и логистика. За радост, ние в споменатия стратегически преглед добре отразихме тази тенденция и нашите логистични органи в момента работят много добре, включително и по отношение на военно-техническата помощ за Украина. Тоест, съюзници. Да. Тоест, казвате, че превъоръжаването няма алтернатива, така? Няма алтернатива. Адмирал Емил Евтимов. От вас откъде идва името Украина? То не е според мен, а то е един много ясен филологически въпрос. Веднага ще ви задам контрар въпрос. Как се наричаше предмета преди свят и общество, което ние сме учили? Роден край. Роден край не означава покрайнината. Това значи земя, страна, от кой край си, значи коя е твоята
Земя. Не приемате тезата, че Украина значи на края на границата? Категорично, тя никога не е била на края на ничия граница Украина. Каква граница е Украина, освен на онова нещо наречено Съветски съюз, когато има... на Руската империя, на Полско-Литовската? Тя на Полско-Литовската пак не е на Украината, защото има няколко Украини, защо точно тази да е Украина. Типичен пример, 1918 година са създадени 4 Украини, между които една Народна република Украина и една Съветска република Украина. Тоест, дори чисто така погледнато като текст колко Украини има, очевидно не става дума за Украина като покрайнини. А ние, когато наричаме Македония Западни покрайнини, ние го казваме съвсем така под влияние на емоциите на това нещо, наречено разделяне на България след освобождението. Да, остават под османска власт огромни части от България, в това число и западните покрайнини. Защо? Защото част от Македония не остава в под османска власт за това. Защото и по-късно част от Македония винаги остава българска. Колегата преди мен много правилно причината да не ни се признават тези исторически заслуги и тези исторически истини е, че в България има много повече български специалисти, проводници на чужда стипендиантска политика, отколкото на българска. Давам. България категорично отказва да приеме една голяма част от текстовете, които би могла да ползва, като например Джакфар Тарихи и Веда Словена. Веда Словена и Джакфар Тарихи са доста еднозначни по въпроса кой създава самия град Киев и кога е създаден град Киев. Той е създаден от племенника всъщност на Аспарух, от сина на Органа. Органа е Чичо, на Кобрат, извинявам се. Тоест, това нещо става около 620 година. Според Джакфар Тарихи не случайно е наречен Киев този град, защото този син на Органа бил пратен от баща си да създаде град, да облагороди тази територия, обаче решил да се отцепи, което на тогавашния език Киев означавало отцепника. По-късно се връща при баща си, така или иначе. За кратко града преминава под чужда власт, но жителите му толкова обичали създателя, че го нарекли Киев. Така че ние имаме едно българско градотворчество и културотворчество още по времето на Велика Стара България, зората на Велика Стара България. Тоест, тепърва Органа ще изпрати Кобрат в Константинопол. Константинопол ще бъде покръстен, ще се върне като византийски патриции и ще отхвърли аварската власт. Колко трябва да сме благодарни и къде е границата с раболепието? Защо най-върлите националисти са най-гневните защитници на Русия? Защо Путин нападна Украина? Кризата в Украина ескалира. Десетки загинали етнически българи. Освен заради военните действия, някои са починали от глад. Нашите продажни медии забравиха какво се излъчвали през 2015 година. Ми в момента в Южна Украина, на границата е с Украина и Южна Бесарабия, върви концентрация на украински военни сили. Целта на това струпване на войски според нашите източници от Болград и от Измаил е областта, която е гъсто заселена с българи, да бъде изолирана. А причината – масовият отказ на българи и на гагаузи да бъдат мобилизирани. Много от бесарабските българи, с които се свързахме, не пожелаха да показваме лицата им и да споменаваме имената им от страх. Има загинали от Бесарабия 400 човека. Мобилизацията тече само от Болградски район над 1000 човека. Забравиха стотиците български жертви. Тези, които загиват и ги докарват в гробове, от държавата нито една стотинка. Имало е също в отделни места, където са блокирани и от глад хора, които са загинали. Между 230 хиляди и половин милион са етническите българи там. В същото време продължава ужасът и в Донецк. Там с месеци хора живеят под земята заради бомбардировките. Забравиха и за хилядите невинни жертви. Намираме се в бомбоубежище,
в покрайнините на Донецк. В момента той е приютил стотици хора, някои от които живеят тук от месеци. Много от тях са деца. Дойдохме тук, защото ни бомбардират всеки ден. Дойдох тук за постоянно на 2 август. Поверили са ми да се грижа за дете на 4 години, Антоша. Надяваме се краят на войната да бъде скоро. Надяваме се, защото вече нямаме сили. Медиите. Висшата форма на манипулация. Забити ви новините от Донецк, Георги Тотев. Ей ти, имам новина за теб. Ако този човек те изнервя, а в същото време тези лицемери и престъпници не те изнервят, честито, телевизията, мас-медиите и Холивуд успешно са обработили твоето съзнание. Но ако забелязвате, миналата седмица германските заводи Rheinmetall приеха поръчка от Украина да започнат производство на супер оръжие танкове, последен там клас, който за изработката на един са необходими 18 месеца. Тоест, след като правиш поръчка за супер оръжие в такъв продължителен период, естествено ти не очакваш войната да свърши утре. Може много удобно в един момент, ако Русия, да кажем, загуби, аз не вярвам, че тя ще загуби войната, може да понесе той така срама от загубата, евентуално. И от тук дойде лошия разчет на управляващите в Украина, защото те си мислеха, че Запада, чрез Минските споразумения, веднага ще скочи, веднага ще ги защити. Те си мислеха, че нещата са разчертани като география и до тук е нашата зона, до тук е спорната. За съжаление, това не се случи. Аз даже искам да обърна внимание на нещо, което би трябвало военните експерти да са го забелязали. Военните бюджети. Значи военният бюджет на Украина при започването на войната е само 6 милиарда, докато руския военен бюджет е 63-4 милиарда. Следователно, някой не си е свършил работата в съответната държава и не е видял какво се случва зад кулисите. После, има предистория. Сега ние миналия път си говорихме, има ли така между великите акули тайно споразумение. Ние това няма да го видим никога на документ, дори и след 50 години, едва ли някой ще ни отвори тайните договорености. Наблюдавам документно как се случват нещата. Това са дълбоко засекретени неща, които не излизат на показ. Но това не ни пречи да мислим и да разсъждаваме. Какво имам предвид? Великите съсипаха Сирия. Бяха там всичките. От тук нататък много странно, изведнъж войната там се замрази. Турция каза, ние сме гарантирани, базата Инджерлик е пълна с натовско оръжие, нищо няма да се случи. И базата Инджерлик я източиха за 2 месеца и я изпразних. Обяснението тогава беше, че цялото това натовско въоръжение отива за ликвидиране на войната в Афганистан. И другата част ще бъде отложена във военни бази в Гърция. И нищо от това не се случи. Изведнъж Америка реши, че ни трябват наркополетата в Афганистан и оттам се източи. Първи въпрос. Освободиха ли по този начин западните държави, поле за Русия, да източи абсолютно всичките си войски от Сирия, от Афганистан и от Африка? Защото отрядите на Вагнер, които ние смешно ги наричаме отряди, но това е армия от средно 50 000 бойци, който, забележете, разполага даже с самолети, не само с модерна техника, но с самолети, те се изтеглиха от Африка. Украйна е богата държава, а всички богати империи в миналото са падали. За какво е паднала и се разпаднала Римската империя? Прекалено богата е станала, разпрострява се на 3 континента и вече е пречила на много, особено на източните народи. Тук имаме същото. Украйна е богата на въглища, богата имаше стоманени заводи за добив на стомана. Имаше... Да, житницата е най-малкото нещо. Тя житницата бързо замина, защото в момента много малко процент от площите са засети. От тук нататък следва глада. Но Украйна е богата и на нефт, и в Азовско море, там където бяха нейните територии. Всъщност, знаете, че се откри едно от най-големите находища. И грешката на Украйна беше, че извика френски и английски фирми да сондират. От тук нататък ясно беше, че това е подкопаване на руския износ и нямаше никой да позволи на украинците по този начин да забогатяват още. А защо е на Русия да воюва за ресурси? Тя не е ли? Няма ли прекалено много ресурси? Защо да рискува? Ще падне цената на руския газ и нефт.
Това е нормално. Така че аз продължавам да поддържам тази теза, че богатите държави винаги са обект на хищнически интереси, което е нормално. Какво ще дойде да вземат от България, когато ние нямаме нищо? Откраднаха територии за излази на море, откраднаха там каналите на наркотиците през Македония и ние сме до там. За какво някой ще дойде, примерно, да воюва за България? Ние няма какво да предложим. Там дали забелязвате, но война се води само по суша, война не се води по море. Не защото Русия се оказа, че има само един самолетоносач, китайците имат повече, а защото някакси мълчаливо се приема, че Крим вече си остава руски. Ако, съжалявам, че нямаме карта, ако обърнете внимание къде всъщност се цепи буферната зона, къде се формира между Украина и между Крим, ами това е Донец, Луганс, цялото Запорожие. Следователно прави се една така, по как се пада, североизток, Юго-запад, една буферна зона между Крим и между Украина. И сега големият въпрос е, там са въглищата на Донецк, там са житниците. И сега големият въпрос е, войната ще продължи, то е очевидно, че ще продължи, няма да свърши утре. Големият въпрос е, на къде ще тръгнат руснаците? Дали няма да продължават да затварят пътя на Украина към морето? Защото логически нататък трябва да тръгнат. След като Крим остава във вътрешна руска територия, след като имаме една буферна зона, която, ако не се лъже, е някъде около 100 квадратни километра, 100 000 квадратни километра, значи това е почти колкото България. Имате идея да напредат към Приднестровието? Ами нататък върват нещата. Сега ние с вас нямаме тайни такива сведения, ние гадаем или правим анализ на ситуацията. Защото като погледне човек картата, Крим остава на заден двор. А след това имате една буферна зона, която вече руснаците владеят. Те на практика урязват все повече и повече излаза на Украина на море. След това близо милион от най-така интелигентните руснаци, които могат да намерят работа извън Русия, се изнесоха. И в момента там кризата е за, примерно, IT специалисти, те почти нямат. Средната класа беше ударена, но руските управляващи не се интересуват от средната класа. Това е интелигенцията, която лесно може да бъде смачкана, защото тя е на бюджетна субсидия. Аз забелязвам колегите от Русия как се чувстват. Чувстват се зле. Един от тях даже ми писа, аз се чувствам емигрант в собствената си страна. До сега бяхме в един кораб, само че вашия европейски кораб отплува към цивилизацията, а ние отплувахме към дивата азиатщина. Това е тяхна, цитирам, това е тяхна позиция, само че те се опитват да избягат от действителността. За съжаление, аз имам наблюдение над украински колеги, които дойдоха тук. Значи, отечествена война няма как да се получи нито в Русия, нито в Украина. Колкото и доброволци да се записват в Украина, значи оръжията в момента са толкова високотехнологични, че един човек редови не може да се справи с тях. Да, той може да помага за логистика, може да помага, нали, там, за ранение и така нататък, но няма как да бъде отечествена война. После, Украина има около 6 или 7 милиона вече бежанци в съседни държави и горе-долу толкова е вътрешната емиграция, т.е. хората, които се изнесоха, не пожелаха да напуснат Украина. Украина е напуснаха средно богатите. Не говоря за олигарсите. Те, олигарсите, не си живееха нито в Украина, нито в Русия преди това. Мога да споделя нещо. Есента миналата година бях в Черна гора. Ами там яхтите на руските олигарси и на украинските са една до друга. Целият туризъм контролират на Черна гора. Черногорците са им слуги там по хотелите. И не сядат на една и съща маса руснаци и украинци. Олигарсите говоря, на две съседни са, но те се разбират прекрасно. Там, където са общите им интереси. Става въпрос за народа. Къде е народа в тая схема? Народът вече е обесърчен. В Русия има мълчалива съпротива, но Путин разбра нещо, той е умен държавник, той разбра нещо много важно. Не можеш да пипаш градовете, защото градовете лесно се организират. Москва е 14 милиона ли е, тя веднъж да излезе на улиците и управляващите са до там. Даже без да протестира, просто да излязе на улиците. И затова значи рекрутите, които се правят от републиките. Дали са там бедни райони, дали са разни малцинства, няма значение. По-удобно е малцинствата, буряти и всякакви други да ги пипаш, да ги хвърляш на фронтовете. И Вагнер тръгнаха към едно нещо, което е унизително и за руския народ, и руснаците не се чувстват окей. Това е да извадиш криминалните престъпници от затворите и да ги пратиш да трепят и да колят.
Но за психологията на войната е нещо много странно. Кадрите, които се разпространяват в Украина, е, че населението там е изоставено. Населението няма елементарни пособия за защита. Примерно, имаше едно клипче, двама старци украинци си вървят, срещат ги руските войници, нещо ги питат, вадат калашниците и ги разстрелват на място. Тези хора изобщо нямат с какво да се съпротивляват. Но пропагандата, аз наблюдавам и хора, които дойдоха в България, украинци става въпрос, за тях войната е да там, те не са останали, защото какво да правят? Те не могат да се бият, ще стоят като пушечно месо и това не става. От тук нататък, да, те са притеснени за близките си, особено възрастните, които не искат да се върнат. Но погледнато, има ли ефект и къде сме ние в тази схема Европа? Значи тук се разиграват в момента под масата големи пари, разиграват се милиарди. И въпросът е, кой ще ги плаща? Ми ще ги плащат еднакво и руски и украинския народ. Така ли е било винаги в човешката история? Да, винаги е било така. Защото на хората им се иска да повярват, че може дадени банкерски и икономически среди да финансират и едната другата страна във военен конфликт. Човечеството има къса памет. Нека да се върнем по Втората световна война. Кой произвеждаше всъщност гориво за самолети? Ми само Royal Dutch и там дъщерните му компании в Америка. Стигаше ли това гориво до Хитлер? Ми да, американците, т.е. фирмите го продаваха на Бразилия, Бразилия го продаваше на Хитлер. И в момента, в който американското правителство тръгна да съди фирмите, които произвеждаха аеропланното гориво и го даваха на Хитлер, какво се случи? Ами, Дълес, Фостър Дълес и брат му Алън Дълес бяха какво адвокати на фирмите и в момента, в който видяха, че прекалено много голям е натиск от страна на американското правителство към тези частни компании, какво се случи? Единият стана шеф на ЦРУ, а брат му стана държавен секретар. И всички протести заглъхнаха. Американското общество беше пратено някъде там да се изживява с някакви други проблеми и никой всъщност не си зададе въпроса. Защо американците финансираха и тяхните самолети и в същото време даваха гориво за самолетите на Хитлер? Ми в момента, в който Америка, ако беше спряла не Америка, а тези компании нефтени бяха спрали производството на това самолетно гориво, нито един германски самолет нямаше да се вдигне. Останалия свят печели. Китай печели най-много в момента, защото руския газ и нефт се пренасочиха оттам към Индия. Китай в момента извика специалисти от северните страни, строи самолетоносачи, строи ледоразбивачи, т.е. овладява Северния морски път и овладява океаните, защото битката следващата ще бъде по вода, няма да бъде по суша. И от тук нататък Китай за сега е в изгодна позиция в Африка, защото всички се изтеглиха от Африка. Китай завладява Африка, завладява е перфектно. Бие една сонда, пристигат 4000 китайчета и пазат сондата, строи мост, пристигат нови 4000 китайчета въоръжени обаче. Така. И от тук нататък следващото преразпределение на богатство ще бъде в Африка, защото Африка, освен нефт и газ, има много диаманти и много злато. Лежете, че руската икономика, значи тук се бърка много. Това, че руските олигарси са богати, не значи, че държавата е богата. В момента руснаците викат китайци да им сглобяват Москвич номер 3. Те дори това не могат да направят, защото нали, изтеглиха се фирмите, те отиват сега в момента към Индия, отиват западните компании, специално в автомобилостроенето. Ами, руснаците извиха китайците да им възобновят Москвич модел номер 3. И това е била американска, след това е била Opel, ладите и тези, те пак са купени отвън. То няма фактически, оригинална руска кола няма. Но в момента липсата на специалисти, това е фатално за Русия, липсата на специалисти ги кара да викат китайците, дори това да им произведат, да им сглобят заводи, които да произвеждат модел Москвич номер 3. Второ. Китай навлезе, значи Китай не бива никой да шегува с него, защото той навлезе в космоса. Илон Мъс може да помага с 2000 сателита там и да следят войските. Той е като на игрален филм, се вижда всичко. Само, че китайската програма, която е космическа, е много сериозна. От тук нататък Китай има, независимо, че сега населението колко намалява. Колко намалява, колкото и да намалява населението на Китай, в следващите 50 години тя пак ще бъде доминираща нация. От тук нататък Китай овладя възлови неща.
Значи, руският петрол в момента е нататък. Украинците вече нямат електроцентрали, нямат язовири, нямат пътища, нищо нямат. Те вече не са дори атрактивни за руснаците. И аз мисля, че те ще спрат до там, докъдето ги изолират и от морето, и вече Украина е загинала. Тя става вътрешна държава и с нея е свършено. Защото ще бъде второстепенна държава. За съжаление, Русия ще бъде второстепенна, защото тя не печели в момента толкова, колкото печелише преди. Ако някой се е надявал, че Европейския съюз ще бъде разбит, че изведнъж вътре ще настанат едни катаклизми и Европейския съюз ще се разпадне, не, няма да се разпадне. Сега смешните опити на Полша точно в този момент да иска репарации от Германия за Холокоста са така, или там Унгария нещо да протестира. Това са дребни опити на хора, които защитават интереса на определени среди, но това няма да разплати Европейския съюз. Европейския съюз си остава едно за сега добро икономическо пространство, което пречи както на Русия, така и на Америка. Няма защо да, това да се крие. В момента се намираме точно последиците от това какви са. Да, няма да ползваме нефт и газ, той без това ресурсите се изчерпват. И ще преминем къде сега. Илон Мъск и китайците блъскат много електромобили в Шанхай. В момента по 300 000 или на ден се извозват, незнайно там на европейските или американските пазари. Само че за да имаш електрически автомобил, трябва да имаш ток. А тока се произвежда от какво? Отново от нефт и газ. Обаче забележете... Въглища. Пътиш, така. Обаче забележете... Daimler, така, да, Daimler Benz на къде върви? Daimler Benz върви към водородни двигатели. И това е бъдещето. И като че ли самата природа подсказва защо? Митопът са ледниците, земята потъва все повече и повече, водата става повече. Вредните емисии във въздуха също се увеличават. Онзи ден се прие едно предложение всички атомни централи, които имат излишен водород, да го вкарват в... То вече има такива двигатели. Между прочим, Швеция, която е много луда на тема екология, вече има автобуси на градския транспорт, които работят на водород. Къде е... Всъщност много са скъпи за сега. Той на времето двигател с вътрешно горене е бил много скъп, но примерно в Швеция в Стокхолм се разхождат автобуси, които са по милиони нещо евро единия. За сега бедни държави като нас няма как да си го позволят. Плюс това този автопарк постепенно ще се изчиства и ще се ликвидира. Но не знам, аз не разбирам много от тези неща, но следя... корпорациите, големите, на къде отиват. Да, Илон Мъск и китайците са за електрички. Хубаво, ама електричката е свързана с централи. Докато водорода точно го има във водата и във въздуха с вредните емисии. Целият свят в момента има една тенденция да се ликвидира парламентарната демокрация и да се върви към авторитарни режими. Защо? Ами по време на война един човек първо по-лесно се подкупва, второ, по-лесно взима решение. Няма да пита парламента, пък парламента там да гласува, пък да се карат вътре и така нататък. Колкото и да се маскари в нашия парламент, аз смятам, че ние не трябва да го ликвидираме. Защо? Защото това е представителна демокрация. Трябва ли да припомняме как Фердинанд взе най-отговорните решения за войната еднолично и докъде доведе всичко това? До национални катастрофи. Защото парламента му гласува правото да сключва договори без да пита. Точно така. Да. А ние в момента сме не само България. Значи опитите за тоталитарни режими се засилват в целия свят. И то е ясно защо. Защото по време на война ти гласуваш военни кредити без някой да те контролира. Значи не само българския парламент е в такава криза. Видяхте, Молдова падна онзи ден правителството. Шолц губи в момента също избори. Полша пак е нестабилна. Унгария е под въпрос. Вукич, понеже е по-тоталитарен, той се още държи, нали? Но той, да кажем, може да дестабилизира Балканите много бързо, защото Вагнер влязаха вече в Белград. Не само в Белград, влязаха и по всички сръбски манастири, в Черна гора, Косово и така, и там също е опасно. Това са канали, които, да, които един ден могат да се взриват. Спечели Русия, а ако гръмне една атомна бомба, нищо няма да спечели. Второ, забелязате ли, че в момента всички държави се изхвърлят старите въоръжения? Украя напълниха с... То са гаубици, то са не знам какви там снаряди, то от Втора световна война, то самолети 15-та употреба. Тоест, там се изхвърлят старите оръжия, за да могат да се точат нови военни кредити, отново на гърба на всички народи и да се премине към нов клас въоръжение. И от тук нататък, аз мисля, че светът още не е готов. За световен катаклизъм говоря. Въпреки, че на мен ми се струва, че войната ще се изнесе към Африка.
всички прогнози и всички разчети върват нататък. Хищниците, големите, няма какво да грабят толкова. В Европа нефт и газ има само горе малко Дания, Норвегия, малко в Полша и сме до там. До там сме. Въглища, стомана вече не е толкова, нали, чак толкова важно. Да, редките метали. Сега Китай смята, че за микрочипове и други те са водещи първенци. Едва ли не света ще умре без китайското производство. Тези редкоземните метали. Да, да, редките. Да. Е, да, ама хайде да видим къде откриха най-голямото находище на редки метали. В Коруна, в Швеция. Така ли е? Така е. И какво ще стане сега там? Екозащитниците ще подбутнат самите, които са тези еленовъдите и ще търсят права на елените, на сърните, където минавали пътищата и не знам какви глупости, само и само да го спрат това производство. Само че нито електрониката, нито колите, нито компютрите, нито космическите програми няма да се лишат от тези редки метали, и в един определен момент Коруна и Швеция ще изплават на първо място и ще бъдат при всички случаи опонент на Китай. Китай да не си въобразява, че може да диктува на света. Той Ердоган се опитва да диктува на света, но вижте какво се случи. В момента там има вълна от недоволство срещу неговите амнистии за некачествено строителство. Богатия човек има друга логика. Той единственото му цел е да стане още по-богат. А това, че там ще измрат 33 хиляди, ми те са го знаели в Турция. Внасяме ли ние фактически турски цимент, който е пълен с яра, строим ли по същия начин? Ми строим. Какво ще се случи тук един ден при едно земетресение? Ми същото ще се случи. Някой в държавата отговорен ли е за това нещо да са предприети мерки? Не, никой, правят се на разсеяни. Защо? Ми защото целта на управляващите е самите те да забогатеят, а не да мислят за хората. 33 хиляди измеряли. Ми хубаво, няма да ги храним тия 33 хиляди. Ще разчистим сега, ще строим нови градове с същите некачествени много материали. Много цинично звучи. Еми цинично звучи, но е факт. В Сирия, извинявайте много, ние в момента подписваме подписка в БАН, събираме помощи. Така, само че много от колегите казват, ние не сме съгласни да се дава само на Турция. Сирийските деца не са ли и те деца? Не ги ли съсипаха всъщност повече, отколкото, освен войната, иди лонзи ден разстреля пак един куп хора. Факт. И от тук нататък не е ли цинична цялата световна политика? Ми цинична е. Добре. Кой пита обикновения човек? Обикновения човек може да отиде на избори. Той знае, че вота се фалшифицира, независимо дали е машина, с машини е още по-лесно, дали е на хартия, така, но все пак отива с надежда, че нещо от него зависи. И затова отново да тръгнем от там. Не може да се ли, не бива да се ликвидира парламентарната демокрация, колкото и да е калпава тя, защото авторитарният режим е още по-опасен. Понеже си говорим за митове. Ето, говорим за освободителката. Съществува схващането на Русия, защитник на традиционните ценности, на традиционното семейство. Пазител на християнски, защитник, покровител на християнския свят. Освен това, нали, налага се тезата, че тя през цялото време е под някаква заплаха и всички действия, които следват като някакъв тип агресия, са следствие на някаква външна, много страшна заплаха, включително и сега последните изявления на руското правителство са, че те са много заплашени и поради тази причина войната в Украина и нападението е свързано с това, те въобще да оцелеят. Ами то всъщност, ако човек се върне назад, защитата на славяните, защитата на християните, това са все така инструменти от имперския арсенал на Русия. Тя използва тези идеи, налага ги, за да оправдае политиката си, която, нали, много често е завоевателна, имперска политика. Само че на нас сега ни се струват като нещо ново, защото ние никога не сме ги анализирали дълбочина, говоря като общество. Никога не сме сядали да кажем, добре, знаем какви са отношенията ни с Османската империя и тя какво е целяла да направи. Знаем какво са правили, примерно, от някаква степен Англия и Франция в Африка или в някакви други колонии. Но, за съжаление, за една от империите, които най-много ни касае, ние всъщност не разбираме мотивите и в дълбочина. Не разбираме защо тя се държи по определен начин. И когато днешна Русия на Путин излезе и ни каже, защитавам традиционните ценности, под заплаха съм, всички са срещу мен, защото това са неща, които руската държава, дали царска Русия, дали Съветски съюз, многократно е използвала като мотиви, за да оправдае определени завоевателни войни или действия, които
накърнява достоинството или застрашава живота на околните и на съседите на руската държава. На нас те ни се струват като новост. Ние се изненадваме или казвам, повечето хора се изненадват и казват да, това има смисъл, наистина така, ето, нали, виждаме. А това всъщност е един така до болка познат инструментариум, който руският империализъм, той върти 2-3 плочи. Дали защитаваме славяните като част от някакъв пансловиско движение, дали градим Трети Рим в Москва след Константинопол, дали по някакъв начин се борим за традиционни ценности, дали пък всички не са срещу нас. Аз малко по-рано споменах Кримската война, ами те там основните европейски сили, Англия, Франция и Османската империя срещу Русия. Разбира се, аргументът е бил, отново всички са срещу нас. Но тъй като не познаваме в дълбочина тези процеси, говоря като общество, не сме ги изследвали, ние всеки път се изненадваме и така да ползвам по-разговорен език, се връзваме на въдичката, която ни пускат, за съжаление. These big banks have funded wars and criminally profited off human suffering for decades. Credit Suisse alone has been fined over 50 times for over $10 billion for money laundering, fraud, espionage, drug trafficking, and stealing money from the people. Every person in the civilized world is now feeling the same financial pressure being subjected by the U.S. Federal Reserve Bank. Nations of the world are buying up record amounts of gold. 3/4 of the world have joined BRICS to prepare for a new world reserve currency after the end of the U.S. dollar. Zimbabwe and Mexico are now joining BRICS. But it's important to remember that the Federal Reserve Bank is operated by BlackRock. BlackRock is operated by the Rothschild City of London banking cartel. And so even if the Fed collapses, BRICS is most likely another proxy of this old banking cartel. The idea for BRICS was born in 2001 from Goldman Sachs. The Federal Reserve Bank's digital currency, Fedcoin, is already hugely unpopular. CBDCs are being rejected upon arrival. But that isn't stopping the federal government and the failing big banks from luring the population into their new nightmare system. This July, the Federal Reserve Bank will be launching FedNow and managing practically every transaction made in the United States. Then all they have to do is what the Nigerian Central Bank just did: shred and destroy mountains of cash and stop filling the ATMs. Вижте, трудна е позицията, който да е президент в момента на България, в тази ситуация, където на 500 км се води такъв тип война, и то срещу Русия, ще бъде в тежка ситуация, повярвайте ми. Аз съм се поставил на негово място и разбирам неговото поведение, че той се опитва да лавира между възможното, да, а то възможното не е чак толкова голямо. В крайна сметка и от друга страна има и друг ъгъл на гледане. Президента не представлява политическа класа, а представлява единността на българската нация. Тоест, по някакъв начин той трябва да е изразител на всички мнения, които съществуват в българското общество. Докато политиците могат да си позволят една или друга твърда линия, президента, според правомощията, които има, и разбира се, целият конструкт на Конституцията, той не може да, как да ви кажа, той не може да си позволи много неща. И аз разбирам, че от него очакваме твърда позиция в една или в друга посока, но да е ясно. Не мисля, че който и да е президент може да го постигне в такава ситуация международна, много сложна, както виждате, че дори европейските лидери не са адекватни в тази ситуация. Не могат да бъдат и те нито само твърди, нито само меки, нито... И те се опитват някакси да измислят кой е правилният път и как да се реши конфликта по някакъв начин, който, разбира се, не заплашва цяла Европа. Така че президента, това ви го казвам да разберете, че го наблюдавам от доста диспозиции. Не е едностранен прочит, той е добър или той е лош, не го правя това. И за много хора не го правя, макар че звуча сигурно по друг начин. Истината е, че го разбирам. Но тук говорим за
Аз смятам, че той не е почтен от гледна точка на това, че не обяснява ясно нещата на българските граждани как стоят. Как стоят ясно нещата. Не той каква позиция има, а реално в каква позиция сме поставени. То не зависи от него. То зависи от международните договори, на които сме страна, от примерно невъзможността да пазим неутралитет. Защо аз и вие трябва да го обясняваме това, а не трябва да го обясни държавния глава? Да обясни на българските граждани, че според подписаните и действащи договори международни, както и международните разпоредби, които касаят неутралитета, ние не можем да бъдем държава с неутралитет. Не можем, каквото и да направим. Дали ще решим нещо в Народното събрание или няко решим, то не може да противоречи на договорите, по които сме страна. И докато сме страна по тези договори, ние ще бъдем и страна по военния конфликт. Аз смятам, че това е дефинитивно произлиза от нормите на закона, а не от това какво мисли държавния глава или какво мисли някой политик. Това е фактическото положение, в което сме поставени. От тук нататък може ли президентът, примерно, да вземе позиция? Ето, Орбан се опита, вие видяхте. И какво? След толкова голяма съпротива, както виждате, миналата седмица, мисля, че беше, вече Унгария е включена в списъка на неприятелските държави на Русия. Орбан не положи ли усилия да бъде друг? Положи ли. Обаче просто има и икономически предпоставки, има и други. Има и сега един много дълъг период, в който вероятно Русия ще бъде изключена, може би няма да е по-малък от 10-15 години напред от икономически отношения с Европа и така нататък. Тези процеси предопределят определено поведение на държавните глави и на политическите ръководства, разбира се. Но те ни дължат обяснение за фактическата ситуация от правна гледна точка как се намираме и къде се намираме. Аз говоря с много хора, включително и като пътувам и навсякъде. Знае ли някой българин фактически къде се намираме от юридическа гледна точка като държава? Повярвайте ми, нито един човек до сега не ми е дефинирал точно. Всеки си говори каквото на него му се иска, каквото му е казал някой партия лидер, каквото е чул от някъде. Ето сега, примерно, движение неутралитет. Питам ги, как ще запазим неутралитет, като това ние трябва да изпълняваме определени изисквания за неутралитет има. Има нормативна уредба международна, която касае неутралитета в време на война. Ами ние тая норма нито сме въвеждали, нито сме започнали да изпълняваме, нито имаме право да я въвеждаме при наличие на договор за членство в НАТО. Просто няма как. Или трябва да прекратим един договор, за да започнем друго, или трябва да се обясни фактически как стоят нещата. И аз смятам, че този, който трябва да го направи, е държавния глава, а не политическите партии. Държавния глава, този, който трябва да обясни на всички български граждани, той го дължи този разговор. Да каже, граждани на България, ние сме поставени според действащото законодателство и международни норми, които сме разписали в това положение. Опасностите и рисковете са такива, които може да се случат. Онова, което може да се направи, са еди какви си неща. И фактически ние вече да направим информиран избор какво да правим от тук нататък. Всичко останало са просто едни, както казвате вие, той тук приказва едно, защото просто е, знае какво е настроението на българския народ. Като отиде в Брюксел, пък знае, ако каже нещо, което не трябва да се каже, какво ще последва и за българския народ, и за самия него. И започва едно шизофренно такова поведение, което аз смятам, че това не е тежкото поведение на държавния глава, което трябва да има. Ами те са вече приготвени, тези миротворци, около 300 хиляди човека войска. Те са от предния фронт на НАТО, който е задействан вече според програмата за предния фронт. Има военна програма, която е задействана, тя е в 7 фази, четвъртата е вече задействана, има още 3. Така че тези войски вече са детерминирани, те са, знаят за кои става въпрос държави. Това са България, Румъния, Полша, Литва, Латвия, Финландия и така нататък. Те получиха вече тия всички председнителните неща, те имат ангажименти вече. Те не са, независимо от всичко, тяхното
Всички членства, всички ангажименти, които имат, те са на лице и те нямат бяга. Въпросът е, че този преден фронт трябва да представляват наистина някакъв миротворчески, силно въоръжен миротворчески отбор, който по някакъв начин да отиде в територия извън Европейския съюз, говоря за Украина, и разбира се, тази територия да не е и територия на Русия, защото там вече би се получило съвсем друга хипотеза. Разбира се, Русия, доколкото си спомням, в първоначалната фаза преди 9 месеца каза, че ако се намеси някой в конфликта в Украина, държавите да се смятат във война с Русия. Предполагам, че това е еволюирало в руското държавно ръководство с развитието на конфликта, защото никой не очакваше до каква степен Съединените щати и някои други държави, и Великобритания имам предвид, ще се намесят с военна техника и с пари и до каква степен ще подкрепят, разбира се, цялото това нещо, което се случва там. Но сегашната обстановка, по-скоро си мисля, че Русия ще раздели на две нива своето, да кажем, своят отговор. Първото ниво ще бъде, ако влезат такива войски, евентуално Русия да каже, че като за начало няма да приеме държавите от предния фронт като цели държави за врагове и да започне война с тях, но всички войници, които са на територията на Украина, ще станат военна цел на Русия. Тоест, удара да понесат конкретните войници, които ще влезат, а не целите държави като първи етап. Надявам се, разбирате как ще се понесат 300 000 ковчега, които ще се върнат разпределени пропорционално, разбира се, с участието в всички тези държави. Предполагам, че ще има ефекта на бумеранга. Не знам ние, например, колко ковчега сме способни да понесем, защото то нашето участие се измерва с това. Всяко участие във война се измерва колко ковчега си способен да понесеш. Нормално. Вие знаете, във войната в Виетнам пак така се измерваше. Когато ковчезите с корабите пътуваха към Съединените щати, в един момент антивоенните настроения взеха връх и почти свалиха правителството. Също ще се случи и тук. Ако ние сме способни с хиляди, с милиони ковчези да носим от Украина, в името на американските интереси в Украина, които никой не ги знае все още кои са тия интереси, добре. Ако примерно обаче искаме да се развие конфликта в по-голяма фаза, смятам вече, че ако продължим да вкарваме войници в това, предполагам, че втората стъпка на Русия вече ще бъде война срещу самите държави, които вкарват войски в Украина. Така че локалният характер, конвенционалният характер на войната, смятам, че Русия няма да я изтърве, защото тя има интерес от такъв тип военни действия. Разбира се, тук отварям една скоба и пред вас с голяма удивителна. Няма как военната операция, която в момента се провеждаше в цяла Украина, или войната, хайде както някой я наричат, да бъде същата, със същите измерения, каквато би била въоръжен конфликт между въоръжена, тежко въоръжена натовска армия срещу руската. Оръжията, които ще се ползват, ще бъдат съвсем различни. И броя на жертвите и скоростта, с които ще се развиват тези жертви, ще бъдат съвсем различни. Никой не трябва да си прави илюзия, че руската армия ще воюва с натовската, така както воюваше срещу украинската. Така няма да бъде. Жертвите ще бъдат страшно много, скоростта на войната ще бъде съвсем различна, тактиките, които ще се ползват, ще бъдат съвсем различни. Още повече, че това са много добре обучени за война войски, които ще бъдат вкарани там, ще бъдат с много сериозно въоръжение и релевантно Русия ще бъде принудена да употреби адекватно такова въоръжение. Ако ние сме готови, повтарям с което завършвам, разбира това, което искам да кажа, ако ние като общество, говоря за нас, всеки си решава за себе си в тая работа, но ако ние като нация, която се представлява от различни етности в нея, ако ние сме готови още ден първи
да започнат да върват към нас ковчеги и да погребваме децата си, защото става въпрос за момчета до 30 годишна възраст. За това става въпрос. Не става въпрос за дядовци на фронта. Първи ще отидат младите, т.е. нашите внуци, нашите деца. Ако ние сме готови да хвърлим в такъв огън нашите деца, не в защита на българската територия и земя, а в за защита, не и за защита на украинската територия, а за задоволява, а за защита на някакви американски интереси, не случайно го повтарям, които аз наистина искам да знам кои са ти интереси. Аз наистина искам да знам, ако ще умирам, примерно, да знам ясно за какво се случва това, ама не за хипотетични, такива маргинални неща, а тук говорим за конкретика. Ако нека президента Байден да бъде любезен, да ни уведоми първият интерес с американския, този, вторият, този, третият, този. Ето заради тези трите интереса трябва да се избие половина Европа и милиони жертви да се случат. Е, може да приемем, може да не приемем, но трябва да е ясно. Това се казва и сформирано решение. Всичко останало вече, извинявайте, но Генчо, Пенчо, Атанас и аз са събрали в българския парламент и решили да ме пратят на война и българската армия до ти и там. Това вече аз го смятам, че си е поканан за гражданска война. И това вече ще бъде най-лошия вариант, който ако нашите политици дръзнат. Това, което мога да направя аз, е да напиша научен доклад и да го запозная всеки с каквото е трябва, но повярвайте, с всеки политически лидер от тия, които влезат в парламент, съм говорил лично и аз съм им казал това, което мисля, че ще се случи. А че аз ще бъда участник, то е ясно на някакво ниво и какво ще бъде. Аз моята отговорност я съзнавам. Но, ако и те съзнават тяхната отговорност, нека бъде така. Но ние не можем или трябва да се държим човешки, открито един с друг, с любов един към друг, защото сме една нация, един народ. Независимо кой какъв етнос е. Независимо, че до сега политиците се задържали неадекватно, те имат шанс, поне най-големия исторически шанс е да заобиколиш и да избегнеш война. За един политик по-голямо предизвикателство от това аз не знам. И ако те не го съзнават, какво е войната, на какво мирише войната, какви са близките и далечни последствия от войната, ако тези хора, които смятат, че са готови личности за политици и са в парламента, аз смятам, че те много добре трябва да си дадат сметка какви са историческите предизвикателства пред тях. Не пред мен, не пред вас, пред тях самите кои са. И ако те не са адекватни на тези предизвикателства и не разберат, че дребните политически дразги и там някакви игрички, които въртат, пък и милионите, които взимат, нищо не струват пред онова да запазим България в този огън да не гори. Този огън България трябва да бъде, трябва да заобиколи, да не стига до нашите граници, не за друго, не заради това, че ни е страх от Русия или нещо друго, а защото ние, нашата демография, ситуацията икономическата, в която се намираме, онова, което имаме като мечти, не са предпоставки да участваме в военни сблъсъци. Това нещо ще бъде най-тежката национална катастрофа в България за цялото историческо време назад. Така мисля аз. Формирането на подразделенията е завършило във всичките държави от този преден фронт. Пренасенето на въоръжени сили от Съединените щати до 22 000, примерно за България, е почти приключило. Сега остава тези сили да бъдат групирани на място, в което е конфликта, т.е. в дислоциране в Полша, защото или в Румъния. Там е най-близката граница за влизане на тия войски. В момента, в който това се случи, в България ще се обяви трета степен на военна готовност. Т.е. ще влеземе в едно първоначална фаза на военно положение. Оттам нататък вие знаете, че това по някакъв начин ще блокира законодателството, защото военното положение е форс-мажор в правната система. Доста от нещата няма да съществуват като права на граждани. В следващия етап, втория, казвам от тия трите, втория етап, обявяване на военно положение, което означава, че
гражданските права се подменят с военния закон, по законите на военното време. Аз знам, че сега звучи като сън в лятна нощ на тези, които ни слушат, обаче на украинците така им звучеше. И те мислеха, че няма да им се случи. Но им се случи. И пред очите ми изчезнаха градовете. И пред очите ми изчезна цялата държава. Аз казвам какъв е реда, защото вие ме питате за това. Изчезна ли на втория етап, въведе ли се военно положение, казвам ви, гражданските права директно отиват в кофата за буклук временно. Остава само военновременния закон. И вече крайната фаза е обявяване на война, първата, в която ще влеземе. И с това вече, знаете, нещата се решават по военно-политически ред. Това са трите неща, които ни предстои. Аз лично не искам да стигаме до тази крайност. До някъде, казвам, до някъде нещата зависят и от поведението на нашата политическа система. Като цяло, ние тук не коментирам партии и така нататък. Няма да се реши с кръщение в парламент. Няма да се реши и с противопоставяне един на друг. В момента ни трябват хора да извадиме най-тежката дипломация, която имаме, най-сериозната, най-мъдрите хора. Ако трябва хора, които са в научни среди или на други места, с тежест, с възраст, която са придобили, с обществена тежест, така нататък. Трябва да се лансира дипломацията напред, за да може тези хора да някакси да осъществят това, което е необходимо на България. А политиците трябва малко като че ли да намалят височината, тона на разговора и противостоянието един на друг. Поне докато мине тази опасност. След това, разбира се, нека да си почне пак както е било. Но си мисля, че сега мъдростта имаме потенциал, имаме и такива хора. Не са много, но ги имаме тия хора, които могат да проведат тази дипломация. Политиците, които могат да направят да им помогнат. Това могат да ни им пречат. Просто да помогнат на тези хора, които имат тия качества да свършат каквото трябва и където трябва. И съответно да излезем, както се казва, от водата да излезем сухи, поне докато трае това ожесточение и това напрежение. Всяко напрежение в парламента, между политици както се казва, те да се хвърлят да решават този проблем, аз смятам, че все в парламента, както и да се завърти сега рулетката, ние нямаме такова високо ниво личности, които в такава среда могат да го решат по най-благоразумния начин. Трябва да се търсят хора от тежката дипломация, които да им се даде възможност да направят. А те знаят какво трябва да направят, но в никакъв случай като общество ние не трябва да бъдем пасивни. Трябва да имаме твърда и ясна антивоенна риторика. Твърда и ясна. Говорим за включване на война на България. Ако изтървем това по административен ред, по законов или по някакъв парламентарен ред да ни забъркат в тая каша, ние изтърваваме бъдещето си и като народ, и като нация, и като държава. Това не трябва да го допускаме. Трябва да бъдем хард по отношение на антивоенната ни позиция.